И така, скъпи приятели, здравейте отново. Отново с вас е Данчо Йорданов за последната заключителна лекция по екология. Просто така се случи, нали? Аз нямам сценарии, сам съм си режисьор, сам съм си оператор, сам съм си сценарист, сам, нали, съм водещ, сам съм всичко на тази цялата работа от един гол чист ентусиазъм. Просто ако мога нещо да допринеса. Нали, един човек да се почувства по-добре, един човек да се замисли върху моите думи, е успех за мен. Така че сега за последен път ще говорим за екологията, защото екологията е нещо, което е добро, което трябва да се говори, което трябва да се правят разни неща, но екологията е също така нещо, което не трябва да се спекулира по никакъв начин с него. А то напоследък страшно много се спекулира. Просто се спекулира да спекулира. Кво ли не? Озонови дупки, гигантски затопляни, преди това други. Трети, кой каквото се сети, се сеща и измисля някакъв проблем. Нали, то не бяха зелени движения, Greenpeace, тия да копат нефт, тия да не копат, тия се привързват към нефтените платформи с вериги, ония па ги отвързват и въобще. Изобщо. Ако сте гледали последните, предишните лекции по екология, там стана дума за всичкото това, но искам да кажа още няколко заключителни думи и да обобща всичко, което казах досега. В предишните лекции се помъчих да ви докажа и ви разказах, че ние хората сме мравки на нашата земя. Нашата земя е много могъща. Нашата жизнена дейност много малко отражение дава върху земята. Ако някой сметне цялата енергия, която ние като хора консумираме за една година и отнесе към цялата енергия, която пада върху земята от слънцето и върху цялата енергия, която земята е акумулирала в своите недра, ще стане много изумен. Примерно, ние над 100 000 пъти по-малко енергия консумираме от толкова, колкото ни дава нашия Създател и ни е дал. Трябва да ви кажа. Така че, причините, поради които се вършат тези гигантски спекулации, гигантски, нали, хвърляния на такива, как да ви кажа, аз на някакъв ажиотаж, на някаква паника, на някакъв страх, на някакъв стрес, абсолютно са безсмислени. И те нямат пряко отношение нито към екологията, нито към нищо. Те имат отношение към управлението на едни хора, малцинство, към другите група хора, мнозинство. И затова, нали, има междинни група хора, които помагат и така. Но да се върнем на това. Миналия път аз ви казах, че ние хората дишаме въздух, замърсяваме природата с въглероден двуокис. И ако изчезнат всички растения, без да се повишат опасно концентрациите на въглероден диоксид в атмосферата. Ако изгаряме всички горива, които гориме, нефта и въглища, нефта е повечето и газта, природната газ е повече, въглищата са в момента са по-малко, но едно и също, ще ни стигне всичкото това нещо за 77 000 години. Вижте какви гигантски числа. Да оставим всичкото това, че дърветата непрекъснато си вършат своята работа, растенията си вършат своята работа и преработват всичкия въглероден диоксид от нашата жизнена деятелност в своите си там съединения, от които изграждат своите си тела, изграждат стволовете, листата, корените, всичкото, изграждат и ни връщат кислорода. И това е кръговрата на този кислород. Непрекъснато те ни го дават, ние го дишаме, им даваме въглероден двуокис и така. От памти века е все така и все си е така. Сега аз ви бях казал за едно откритие, което съм направил и сега правя в момента експеримент, който ще го докажа. Експериментът ще отнеме малко време, може би няколко месеца, тъй като
Нали, те са бавни тези неща, тези експерименти. Аз не мога да ги правя бързо и те не стават бързо. Но експериментът е следния. В един съд херметично затваряме едно растение. Стъклен съдът. Херметично затваряме едно растение. Съксия цвете. И, нали, мога да го поливам там. Мога да му давам въглероден диоксид. Мога да меря какво се случва. Мога да му давам светлина. Мога да не му давам светлина. И до сега опита показа, нали, вече две седмици, няколко растения загинаха, си отидаха по време на този експеримент, нали, така се случва, че въглеродният двуокис, най-ниското ниво, което растението позволи в тази херметична атмосфера да се получи, беше 263 ppm въглероден диоксид. Това представлява 0,0263%. Това е еквивалентно на 263 ppm CO2. Растението повече, по-малко от това не позволи. Когато въгледвокиса стане по-малко от тази стойност, растението заспива и повече не желая да преработва въглеродния диоксид в кислород. Нещо повече, даже растението не позволи кислорода в тази атмосфера да се повиши. Значи тук по-малко от това няма, повече. Не повиши растението кислорода да се повиши от 22%. О2 в тази атмосфера. Което означава, че уравнява равнение, което ви бях писал там за растението, равнението на живота на растенията, нали, има някакви ограничители, то не действа винаги и тези ограничители са или са от химично естество, или са от някакво друго вид естество. Какво точно в момента не мога да ви кажа, но те съществуват имаки. Значи, затваряме херметично едно растение, помпаме от въгледвокис, примерно даваме 10-15% въгледвокис, той яде като бесно и расте като бесно. Това расте, ама расте, тата расте, вече се удрило устерите от настъкления съд големия. Аз ще ви го покажа след това, нали, да го видите. Расте и като стане 0,3%, как 0,03%, колкото ви бях казал, спираха реакцията, се забавя драстично и спири повече неща да работи. Така че растенията контролират нашата атмосфера, на нашата земя и няма да позволят тази атмосфера да излезе тия параметри. А трябва да ви кажа, че кислорода, когато стане много, е отровен за всички нас. Така че растенията хем не позволяват въгледвокиса да стане много, ама не позволяват и да падне много, както и кислорода не позволяват да стане много, ама не позволяват и да стане малко. Тоест и нашия създател така е направил нещата, че атмосферата, която ние може да дишаме и е безопасна за нас, полезна за нас, е в параметрите, които са зададени. Растенията е задават. И още веднъж ще ви начертая тая диаграма, която, нали, претендирам аз да съм открил цялата тая работа и откритието да е мое. Поне не съм го срещал никой друг да го е направил. Тук казвам проценти CO2 по абцисата. Тук казваме скорост V на фотосинтеза. Или ще го напишеме скорост на фотосинтезата. Скоростта на фотосинтезата. И кривата, която се чертаеме, е така. Оп. Значи тук са 0,03% въглероден двуокис. Тук някъде тази крива е 0,08%. И тук вече кривата расте. Тук е много листа. Да, тук е малко листа. Листа.
Значи, колкото са много повече листата, толкова по-бързо растението успява да навакса и да компенсира, да поддържа тази среда в този керметичен свят. Колкото са по-малко листа, толкова е по-трудно и по-бавно става. Затова, както и миналите лекции ви казах, ние трябва да направим всичко възможно, да запазим всички гори в света, както са сега. И да не бъдат намалени, да не бъдат унищожени, а да бъдат по-големи, да нарастат, да нараснат. И затова ще помоля хората, които въвеждат данък въздух, които набеждават CO2-то, въглеродният двуокис, че е виновен за глобалното затопляне, виновен за всичко, какво ли не. Нали, и ще въведат този данък замърсяване с въглероден двуокис. Нека бъдат така добри тези пари да ги върнат в научни изследвания за горите и да ги върнат в изследвания за океана, тъй като световния океан е много малко изследван. Под 5% има изследвания на океана. Там трябва да се сложат датчици, да се сложат сонди през някакви километри, 10-15 км, да се гледа параметри на водата, да се гледа много неща, да се гледат и да се направят някакви изводи, защото океана е втория най-голям замърсител. Както е замърсител, така е пречиствател на нашата околна среда. Прави нещо. Какво точно прави е неизвестно. Сега, аз тук експеримент елементарен правя. Затварям едно растение в един херметичен стъклен съд и гледам какво става. А мога да затвори океана. Ако такъв съд не мога да направиш експеримент, трябва на место да се сложат датчици, да се сложат това и да се направи това изследване. Така че поне те пари дотият за нещо добро. Да се направят нещата така, както трябва да бъдат. Затова. Другото нещо, което ви бях обърнал внимание, това е за климата, където ви разказах, че виновникът за глобалното затопляне не е въгледвокиса, не е хората, не е ние, не е никой. Виновникът за това е движението на Земята около нейната орбита. Нали? Това е движение по елипса. Елипсата е с два параметра. Най-близко до Слънцето. Това е перихелий. Перихелий. Най-близко до Слънцето. Това е около 147 милиона километра. Другото нещо, най-далечното разстояние е афелий. Това е най-далечното разстояние на Земята от Слънцето, около 152 милиона километра. Нали? Това са параметрите на орбитата. Другия параметър на орбитата на Земята е прецесията. Прецесия и нотация. Значи това са три параметъра. Най-близкото разстояние, най-далечното разстояние, ъгъла на оста на въртене на Земята спрямо еклиптиката, равнината на еклиптика, това е равнината около която орбитата на Земята, Земята се движи, е разположена орбитата на Земята в тази повърхност, наричате еклиптика, плюс нотацията, където нали, по-малките движения на самата ос на Земята, около която се върти Земята. Така че това са три параметъра, които са много сложни, много трудни за предсказване, но в момента Земята отива към затопляне. Колко ще продължи това затопляне? Вероятно още, може би, 10 хиляди години, 12 хиляди най-много. Доколко ще стигне, не мога да ви кажа, но дори да стигне до 25-30 градуса средногодишна температура, няма нищо страшно. В последните 1 милион години Земята го е достигала това нещо. Това нещо довежда до бурна растителност, бурни валежи, дървета страшно много, атмосферата се запазва, хората се запазваме. И така. Дали? След което ще настъпи застудяване, това всичките растения ще отидат и ще се направят без въздух в нефт, газ, в горива, в въглища, в каквото си искате и след това някога, след много години, нашите пра-пра-пра-пра внуци ще ги
използват. Ако има такива, еко останат, нали? Ако по някаква причина живота на Земята не погибне. Нали? До сега няма такива изгледи да се случи това. Дори от глупост няма да погибне живота. Нали? Земята е могъща и живота е могъща. И нашия създател бая така се е постарал да ни даде голям коефициент на сигурност на всичко, така че вероятно ние няма да погибнем. Искам да успокоя всички, нали, тези, които ме гледат, няма нищо страшно да се случи в близките десетки, стотици, хиляди години. Вероятно Земята ще погибне след 10 милиарда години, когато Слънцето от бяло джудже се превърне в червен гигант, тогава растейки ще изпепели Земята и всички планети от цялата Слънчева система ще изгорят, просто ще бъдат унищожени. Но това са след 10 милиарда години. Но тогава то неща могат да се случат, то процеса могат да се случат. Така че всички бъдете спокойни. Значи две неща ви казах. Това е първото мое откритие. Това е второто мое откритие до тук. Които никъде другаде никой не ги е обяснил. Аз не съм ги чел, не съм ги срещнал. Ето, нали, на датите, на които създадах миналите видеа, е датата за първи път, който някой ги е казал тези две неща. Ще има още откритие, фундаментални от физиката, тия са малки, древни, съпътстващи се. И така. Сега, за екологията, аз бих желал да ви кажа, че за замърсяването ще поговорим, няма много да е протакаме лекцията и да е дълга. Не си мислете, че откакто свет светува, нали, едно време в древността всичко е било екологично чисто, всичко е било върха, всичко е било... Хората не са замърсяли планета, защото са пили малко и въобще всичко е било, нали, цветя и рози. Не. Значи, замърсяванията в древността от хората, от нас хората, е имало време, когато страшно големи замърсявания хората са правили. Нали? Аз ще ви кажа какви са тези замърсявания. Най-големите замърсявания в древността, това са войните или битките. Например, сега се сещам, нали, за римляните. Един римски легион от около 5000 души е потушил едно въстание на британските острови, на Будика, там имаше такова нещо, 100 000 армия или по-голяма от 100 000 армия, в продължение на 7-8 часа римския легион ги е избил всичките 100-100 нещо хиляди души. Значи, т.е. те не са имали никакъв шанс. Римския легион е била страшна машина за убиване, просто никой да не му излиза на среща, както и да е, някой друг път, ако има време и... Това ще ви разказвам, но ги е убил. Мислите ли след тая битка, следващия ден, някой дали ги е погребвал тия хора, дали ги е... Не. Това са страшно много тела. Сметнете 100 000 души, да кажем, по 70 кила. Единия колко излиза, това е разлагаща се плът, колко време природата ще изчисти. Нали, вероятно около 10-15 години ще трябва на природата да изчисти там. Нали, още след 5-6 месеца неприятната смрад ще изчезне, но след това, нали, остатъците толкова ще продължат. Ние по нашите земи имаме едно такова нещо, там баташките, кланета, перущица, нали, знаете, който не знае, нали, да прочете, има една страхотна книга на Януариус Магахан, или Януари, така се окръсти, Магахан, един американец. Страхотен писател, за съжаление млад е починал, за много-много голямо съжаление се е разболял и починал млад. Страшен писател, страшно перо. Вижте из интернет, напишете Januarius Magahan, има го и на български нещо, има и на английски. Той има една книга на английски, която аз имам, ако някой проявява желание, нека ми напише. Това ще му изпратя. Да си даде само почтата, веднага ще му изпратя в PDF файл. Такива българи людолюбиви са събрали пари и са издали книгата в Лондон на английски. Са му издали книгата за знак на благодарност, че той е написал тази книга, този човек. Там е описано след няколко месеца, след едно такова клане в Батак, какво се е случило. Много интересно, вижте го, сега аз не обвинявам никого, но това е история, това са факти. И този човек, ние българите, трябва да сме му благодарни, трябва да помним неговото име. Ако някой политик или някой ме гледа, да фанем да му направим един паметник някъде голям. Просто страшно много е направил за България този човек. Януариус Магахан, американец, починал млад.
Както и да е. Това е отклонение за, за това. В древността такива замърсявания имало много. Няма Александър Македонски, там с персите, битката с цар Тос, цар Онис. Това са за ден по 100 000 души са губили живота си, които след това никой нито ги погребва, нито се разпръсти. Страхотно замърсяване е било. Аз съм чел римски летописци, които след едно такова сражение, какво остава на бойното поле? На бойното поле остава мъртви тела, остава разпрани кореми със съдържанието на коремите, нали? И техната миризма, която е първи в първите на следващия ден, защото плътта още не се разлага, но съдържанието на коремите е навънка, почва да се усеща на какво мирише, хлъзгаво, мазно, гадно, гледката е адски неприятна и това нещо. Нашите предци са го оставили, а така го зарязват и отива на некъде с природата да го изчисти, природата го изчисти. Това е първите големи замърсители в древността сме ние хората, но не сме замърсили нещо, кой знае какво, просто не ви казвам, какво, че е имало и тогава замърсяване, както има и сега. Природата се е справила, както се справи и сега. Прави се всеко замърсяване. С атомните бомби над Хирошима и Нагазаки се справи. И така, значи, другите големи замърсяване са войните. Първата световна война и втората световна война. Значи, в едната стотици хиляди тонове взривни вещества са взривени, в другата милиони тонове взривни вещества са взривени за няколко години. Втората световна война, така по много-много груби, а много-много груби сметки, защото точни данни не можах да намеря, за това колко взривни вещества са произведени, изгърмени и с такова, това данните са много противоречиви. А само оценъчно може да се разбере. За 5 години са взривени толкова взривни вещества и е замърсена природата за толкова, колкото всички хора, цялото човечество, 8 милиарда души, ще замърсиме следващите 100 години. Справи ли се природата с това? Справи се. Справи се. Дишаме ли чист въздух? Дишаме чист въздух. Къде са барутните газове? Изчезнаха. Изпариха се от това. Така че, виждате, войните са най-големият източник на замърсяване. Не нашата жизнена деятелност, мирната ни жизнена деятелност, като произвеждаме автомобили, произвеждаме храни, произвеждаме дрехи, произвеждаме видеа, телевизори и какво ли. Не, и си живеем, нали? Произвеждаме и култура, и духовни неща произвеждаме и си живеем. Не. Не тогава, когато стане някоя война от глупостта на някой. Сега война няма да стане. Това бъдеще забравете да стане. Война, ние трябва сме благодарни на един единствен човек, който е направил нещо и война няма да стане. Не е Путин този човек, не е американски президент, не е. Аз ще ви разкажа с някои от следващите лекции, кой е този човек. Вероятно ще ви бъде интересно какво е направил. Така че война няма да стане. И не се предвижда така голяма, която да унищожи и да замърси страшно много околната среда. Има малки войни разни, да, но те са нищо. Всем дето убиват, убиват ти, убиват они, убиват. Това, нали, малко от хората се убиват. Друго не се случва с тия войни. Неприятно е, никой не го иска и не дай Боже на неговите земи да настъпи такава война. Това е най-голямата трагедия за един народ. Да има война на неговата земя. Просто всичко останало ние ще се оправим, обаче война има ли на нашата земя, е пагубно за всички. Целият народ страдат, всички ще страдат, и бъдещите поколения ще страдат, всички ще страдат. Така че ние не трябва да има никакви войни за замърсяване. Останалото, нашата жизнена деятелност трябва така да я направим, че това, което наистина замърсява околната среда, да си го чистиме ние, а не да караме земята да ни го чисти. Тя ще го изчисти, но през това време други хора ще го издишат, други хора ще страдат от това, други хора ще изпият тая вода, други хора ще изядат тая замърсена храна. Така че е по-добре да го правим и да не караме земята да подлагаме на изпитание да го чисти. Ако нещо стане некъде, тя ще го изчисти. Но да гледаме това, да не го прави. Това е моят съвет към всички и към нас хората. Миналите лекции ви дадах да си свърляме буклука където трябва, да не го фърляме сред природата, батериите да ги фърляме където трябва, че в тях има отровни вещества, да не попаднат във води и оттам в храни. Битовите електроуреди да ги свърляме само, да викаме фирми, които с това се занимават, да дойдат да вземат уреда, те ще го
утилизират. Поне така се надявам, дано да го правят и да знаят как да ги утилизират. Стар автомобил също. Извикаме да дойдат да го вземат. В него има много ценни неща, много неща, които може да се преработят. Много енергия е вкарана в него и няма смисъл този автомобил да замърсява въздух, земя, почва, всичко. Това е, което бих препоръчал на всички ни. Следващото, което искам да ви обърна внимание, това са куриози, ако щете, глупости, ако щете, идиотизми, ако щете, които се шират като някакви, нали, схващания в околното пространство, където да ни казват какво да правим, какво да направим, как да правим. Такива глупости има, каквито... сега ще спра вашето внимание на някои от тези глупости. Първата глупост, която се сещам, нали, да спреме да отглеждаме крави. Или да съкретиме кравите, да ги избиеме кравите. Защото кравата е нещо, което замърсява околната среда. Как го замърсява? Кравата много пърдяла, право да изпълня тази думата пърдня, кравата пърди, и отделя страшно много там, не знам си колко литра пърдня в денонощие. Не е съвсем така, но айде, хова. Кравата какво е? Той е двуотробно животно, цял ден пасе тревица, това се пасе 30-35 кила трева, вечерта лега и от един стомах в устата преживи чак-чак-чак-чак и в другия стомах и така. При това преживане тя се уригва повечето, отколкото пърди, но отделя някакви вещества, но това е нищо. Колкото и крави тук да по цялата земя да развъдиме, нищо лошо няма да се случи. Казах ви, океана е доста по-голям замърсител, доста по-непредсказуем и трябва час по-скоро ние да разберем какво е това. Следващия голям замърсител, това са вулкани. Те са абсолютно непредсказуеми. Кога един вулкан ще избухне, колко пепел ще изхвърля, колко въгледвоки ще изхвърля, никой не мога да ни каже. Колкото и да изхвърля, земята се преборва с него, само че през това време настъпва ледена епоха, ледников период и народът се съкръщава. И животите се съкръщават. Така, това е вулкана. А кравите – не. Това е парадокс, нали, който разни еколози, екологични организации, всякакви, нали, из интернет проповядват това, че да не едеме телешко, да не едеме говеждо, защото кравата е лошо животно. Нали? Много пърди, много яде трева, много замърсява околната среда, при производството пай пие вода, а вода не е, и кравата е някакъв добитък, който трябва да го махнем. Не, кравата е много полезно животно. Много добро животно, значи дава и месо, дава и мляко, млякото дава млечни продукти и така. Без това съвременният човек трудно, много трудно може да живее. Така че кравата е нещо полезно, нека да остане това животно и не се разправите с кравите. Оставете хората, оставете фермерите, оставете да си отглеждат кравите и не се разправите с фермерите. Те са най-малкият замърсител. Трябва да я кажа на всички. Следващото животно, което е набедено, това са прасетата. Свинята гледа със свиневъдство. Прасето си прасе. Където се отглеждат прасе, има свине комплекс. Нали? Знаят там, че не е приятно. Но месото е хубаво, месото е най-близко до човешкото и най-лесно ние го едеме и го освояваме. Той е най-лесно и затова се разваля, защото и другите бактериите много обичат да го едат, затова и се разваля. Телешкото не го едат толкова много и затова топло не се разваля като месо. Така че и на свинята не бива да посягаме. Като нито на диви свине, нито на питом, нито на свиневъдство, нито на нищо. Това са глупости. Сега, много е модерно. Аз гледам и по моя син, по други. Из интернет се шири. Това от години не е сега, от много години. Казва се на помпа пиара, тук да работи добре. Да се яде пилешко месо. Пилето е най-добрият приятел на човек. Ящи само пилешко месото, което е пилците. Нали? Е най-полезно, най-се освоява, най-всичко. За пилешкото какво да ви кажа? Значи кокошката е едно уникално животно. Много сладурско животно, даже на мен ми е едно от всички животни, кокошката ми е най-приятното животно, трябва да ви кажа. Нали, пилците в това отношение. Кокошката е животно, което ако няма
хищник, лисицата или там тия хищните птици, соколи, орли, да ги отличат и да ги ядат. Кокошката е самодостатъчно животно, само ще се отглежда, само ще расте, ние само ще ходим и ще взимаме кокошки, ще взимаме пилци, ще взимаме яйца и ще ги ядем. Това е кокошката. Да, една кокошка, нали, остави или... нали. Едно ято кокошки, нали, стадо кокошки да си живее, дай им само тревица и водица и сами се отглеждат, сами ще снасят яйца, сами ще ги мътят яйца, сами ще къткат пиленцата, сами ще растат, сами и само ще растат. Е, това е кокошката. Ни хлеб иска, ни вода, никакви грижи от наша страна. Много мъдро животно, много ми, както ви кажа, много ми харесва кокошката като животно. Това е всичко добре, когато расте. Обаче сега как ги отглеждат кокошките? Нали? Интензивно, пилци, бройлери, няколко месеца, изкуствени инкубатори, там давай. Това пилешко няма нищо общо с другото пилешко или другото кокоша, което е волна кокошка отгледано, но холон. Избраме пилешкото, избраме, защото това е месото, което най-лесно се отглежда с най-малко енергия, дава най-много месо. Но не е най-добро. Са хубаво пилешко, но не мога да куткодякаме само от пилешко. Нека да има всичките меса, па човек да яде каквото иска месо. Това да е като месо. Сега тук има овце, има кози, те са по-малко, овцете са повече. Също много полезно селскостопанско животно, дава какво ли не, отглежда се лесно. Неговото месо е по-трудно смиваемо, по-трудно съедено. Нека да го има. Сега по разни далечни земи има други меса. Ядат камилско месо, ядат кенгуру, ядат щрауси, ядат какви ли не. Даже тук се опитаха щрауси да отглеждат, да разложат. Нещо не се получи работата. Това опитаха се да внасят месо от кенгуру, от нам къде от... Нещо не става работата, не го обичаме българите. Така че нека си ядеме това, което си ядеме. Като месо да бъде това. Сега искам да ви кажа за вегетарианството. Има определени хора, които не искат да ядат месо поред причини. Вегетарианци много ги наричат, сега вегани ги наричат, има някакви степени там, кой е по-строг, кой е по... Аз не съм много запознат с това нещо. Само искам да ви кажа, да ви обърна внимание на следващото. Някои от тях не ядат месо, за да замърсявали по-малко околната среда. Това е идиотизъм и е глупост. Веднага ще ви кажа защо. И ако вземете една книга по гастроентерология или консултирате с лекар гастроентеролог, той ще ви каже, че всеки човек отделя 15 литра прадня в денонощия. За 24 часа всеки човек отделя 15 литра прадня. Вегетарианците отделят повече. И замързят околната среда повече. Да оставим, че от месото ние хората може да си добавяме, да си набавяме, като ядеме, такива вещества, които от никъде другаде не може да ядем. Само от месото и от рибата. Никъде другаде не може да ги добавим тия. Но айде те неща да ядат. Организма е много съвременна машина, много така съвършена машина. Настройва се на това и какво прави организма. Сега в нашето тяло, от устата до отвора под кръста, дето изхвърляме храната, която сме храносмивали и сме такова ли, има бактерии. Голяма част от тях са полезни. Даже всичките почти са полезни. Без тия бактерии ние не можем. Тези бактерии някой си е направил труда да ги изчисли, да ги измери, да каже, и казва, те са 2 кг. 2 кг бактерии, микроорганизми има в нас. И когато ние почваме да не едем месо, след няколко месеца организма изяжда огромна част от тия бактерии. Над 90% от бактериите ги изяжда. Организма ги изяжда, защото му трябва месо, трябва му такова и той ги яде. Ние ги намаляваме тия. И след 6 месеца до една година вегетарианство, човек почва да има промени в собствения организъм. Вече месо не му се яде, месото му е гадно, както и да е. Организмът се е настроил сега, дали е полезно, дали е вредно, нека сам да си прецени. Според мен не, трябва да ядем месо, но който иска да не яде, да не яде. По една причина, ако иска да... Причината да е, че пази околната среда, ако иска причината да е религиозна причина, ако иска някаква друга причина, която иска. Ако някой гуру го е научил, му е казал там, ще така се чисти, ще живее по-дълго и така. Не. Не е точно така стоят нещата. Тук ще ви кажа един куриоз, който аз съм присъствал, нали? На човек, който едно време, който го бяха отворили на някаква религия там. И да от тия източните религии. Какви точно са, няма да ги проповядам, няма да ги кажа. Човека не ядеше
месо изобщо. Много години не яде месо и не яде. Дал си една брада до тук, с една коса до тук, въобще гуру от всекъде. И си гуру си и беше човека. От време на време този човек, да кажем, два пъти или три пъти годишно, една седмица яде само печен лук. Червен лук взима, в фурната го изпече, след това го яде. Една седмица яде това нещо. Като така се пречиства неговия организъм. Там от шлаки, от всекви такива глупости, където някакви ви ги разправят по телевизии, по това, по това, които нищо не разбират. От нищо, ама те разправят и ви, че това е много модерно. Колкото по-не разбираш от нещо, толкова по-да го проповядваш и да го казваш. Те, то човек, като хапне тоя лук, или една седмица яде такъв лук, като пръдне, е нещо страшно. Вие не може да си представите какво значи смрад. Един път този човек направи това в един автобус. Тогава автобусите бяха и карал си в един летен ден, жега всички, тук по... се разхвърляли по ризи, по фанелки, по това жега, вътре, потни работи. 20 на метра преди, преди спирката, този човек пръдна в автобус. Трябва да ви кажа, на 20 метра след това, което може би 10 секунди се случи след това, целият рейс се изсипа навънка. Излезе, включително и аз. Този човек остана вътре, гледа така и се прави. Ни лук ял, ни лук мириса. Всъщност той ял само лук, децевик, една седмица. Това ви го казвам, нали, като куриоз, вегетарианец, който от време на време яде, нали, засилва диетата. Това беше много такъв. Нито мляко ядеше, нито яйца, нито нищо. Само определени неща се ядат. Тъй лук, варения лук, като яде, каква смрад беше, какво замърсяване на околната среда, бедна ви е фантазията. Да си знаете, ако искате, нали, бъдете вегетарианци, ако искате, не бъдете, ако искате, ящете месо, ако искате, не ящете месо. Всеки сам да си решава каквото иска. Само ви го казвам като факти това, което се е случило с мен или съм го наблюдавал. Дали е така, дали не е, не съм специалист по диети, по гастроентерология, по това, но знам, че не е хубаво да 100% да сте вегетарианци, особено за деца. Има някои майки, които изпаднат в еко, био, нали, някакви такива теории и почват или да дадат само сладки плодове, или само зеленчуци, или това. Между другото, стана дума за зеленчуците, внимайте с нитратите много зеленчуците, особено кореноплодните зеленчуци, най-много нитрати имат, защото фермерите най-много изкуствено торгуват, за да слагат, да извадят голям добив, да продадат, да изкарат много пари. След това са листните зеленчуци, които в листата има нитрати и най-малко имат плодовете. Плодовете са най-безвредни, които са. Ориза е много безвреден също, защото ориза расте във водайте, колкото искат да го наторят. Не могат да го наторят повече, отколкото трябва да го наторят, иначе фурлят във водата изкуствената тора. Това е за храните, което исках да ви кажа. И с това да спрем изцяло за екологията. Повече няма да се връщаме на тази тема никога. Смятам, че достатъчно много неща ви казах. Аз не съм специалист в тази област, но доста неща знам. И дано всичкото това да е било за добро, да е било полезно на някой. Да са гледали моите лекции и политици, и журналисти, и хора всякакви, обикновени. Благодаря ви за вниманието. С вас беше Данчо Йорданов. До скоро, до нови срещи.